къде е? Добре, овчета. Си изпартвам се ти. Който не е да се добави, сега ще направим битка двама срещу двама. Двама на двама. Видим колко може. Сега ще направим една кръгова тук на лостове. Те това са се скуши, морът ми всеки от всеки. Май трябва да е вече малко по-леко. Мога тук да ставам, бе. Ако са по-тесни, по-добър гол. Там всичко се вижда. Правим 6 набирания и после 10 такива вдигания на колената. Ще тях двама от другата страна. Си ни го пробвахме, не трябва да пречи. Дай, 3, 2, 1, дай. 6 набирания и 10 вдигания на колената. Пет, 4, 3, 2, 1, дай! Колко човека сме? Wheel of Names да се направи. Трябва да правим, дай. Това ще се домоси. Ей, пък ти после ти как се допълне. Едно. Три. Вале, високо. Кой ще се пуска на битката? Аз. Който няма. То лицеви, той прави доколкото може, аз продължавам докъдето е стигнал и като направим 100 сме минали лицевите и минаваме на следващото. И който ги направи, който отбор ги направи първи, той печели. Аре. Дайте сега. Ани, Павчо. Добре. Върти, дръж. 100 ли бяха? Лицеви 100, 50 набирания, всички и 100 клека. Кой съдя е, аре, момчета? Него, аз към един съдя е Анто. Добре, ще се аз съм И да изгасим? Да. Няма проблем. Чай, тук не е ли накрил малко? Накрива. Не ме просто гледай в другата посока, не страшно. Гъщи съм си така. 60. Като го поглеждаш, и той е 60. Мисля, че сме готови. Айде, готови ли сте? Айде, да. Едно, дай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Да, это как есть. 10, вървете на тихи сбухнете малко. Пълшам се. 50, венци, много цяла глад. 7, 8, 9, 10, 60. Сто ли трябва да става? Да. 9, 60. 70 вещи. 15 давай. 76, 77, Давай. 7, 8, 9, 10, 10 последни. 94, 95, Повече избутали. Ате, супер. Стоп, айде, стоп. Набирания, 50. Пак се падна каси, папка на карта. 21. Ще трябва да изкараш 20 тачка, брат. Няма да обсъдим, дори да не е много добра физическа форма. Ще подкрепяме и ще поддържаме Да, Насе. да дойдете. Дай се. По-клини, нормално са по-начало. Гледам да не посягне по-далеч. Да, ти... На ковчиките направо. 43, напред 2 и 3 там. 63, 4, 65, 46. Нека да направим реванш. 47. Как те реванш да Айде, човек, искам, защото си цялата... 69. Аз не съм се усетил. Дай, 50, чуй, 50. 7, 8, 9, колко? 29, Не е раунд. 28, 29, 30. 10, супер. Прекарам на блока, ма. 4, 15, 17, 19, 20, дай, Бена, дай, те се затрудняват. 2, 3, добре, 5, 6, 7, 28, добре си. Добре, дай, настигна ги. Дай се, момчета! Дай, Бена, почуй, 30, 31, 32, 34, 35, дай машина, още 5, може да... Нищо се, 37, 37, Бена, идвай бързо, 38, 40 толкова. Дай, последна път. 38, Дай, бе, 45, 39, 40, 42, 43. Насе, ти си, брат. Дай, кери. 44. Поеми въздух. Майка, ей! Дай, да ме аз. 44. 6 имаш. 7. 3 имаш още. 8. 2. 9. Дай, момче. Бена, дай, 2 имаш, 2 имаш. 1. Почвай да клати. 4. 3. Равните момчета, гад. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Повече темпо, дай, супер сте. 24, 26, 28, 29, 30, Продължавам. 20. Събират си за тежест. Нате. 2, 3, 24, 38, 26, 37. Дай, по-бай ги дам, аз ги. Давай, момче. 43, 44, 45, 36, 37, Това е докато още много. 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 65, 65, 66, 67, 68, И те преката място. И аз съпсувам, момчета. 65, 67, 68, 69, 70. Дай 15 клека, брат. Дай, 90 още. 91, 92, 94, 95, 96, 97, 98, 99, последен.
100. Bravo. Добре. Чете, има ли някой още един надзахан за битка? Браво, Дамянски. Ево. Ево, мега добре. Добре, машини. Айде, айде. Това май. Надзиране. Ай, главата по удара. 15 прави. Иван Дърняков, 15. Колко са? Надолу, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Надолу. 14, Дай! Дайте подскача, накатан стабилно. 25, 7, да горе малко. 29, 30. Да. Няма. 34, 35, 36, 37. Идете, справите краката. Дай, колко? Дай. 5, малко, чакай. Дай, Кокич! Браво! Дай, не спирай! Бързо! Без почивка! 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Браво! Краката парят ли? Пари. Плама врата си се бяха един път. Finish. We go eat now. По един Кинг Конг. Бургер.